Нека нова годишния дъждок бъде весело и приятно. Нека новата ми година донесе най-голяма радост. А ти какво ни носиш? Папата какво? Подарък за всички. Че какъв ще е този подарък за всички? Може ли един подарък да бъде за всички? Може, деца, може. Ще видим! Ще видим! Ще видите! Ей, сега ще видите! Вие сигурно сте получили голямата кутия, която ви изпрати. Получихме я, но не посмяхме да я отворим. Нали на нея пише? Да не се отваря без дядо Коледа! Разбира се, деца, без позволение не бива да се вижба. Но да ние всички я пипахме? Не е трябвало, не е трябвало. Може сега да сте ми развалили работа. И сега какво ще стане? Добре, добре, че не сте я разпечатали. Това е важно! Да, но има още по-важно на този свят. Какво е то? Ще разберете. Ей, сега ще разберете. Yeah.
всички вас, приятели, гости, родители, преподаватели.